Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. В 12-тия ден на протестите в България и в чужбина за оставка на правителството Борисов 3 на главния прокурор Иван Гешев, големият въпрос е дали ДПС вече не управлява, след като финансовия министър Горанов вече не намира за необходимо да подаде оставка, като по този начин де-факто бламира Бойко Борисов, който, ако си спомнете, поиска това оставката му преди дни. Същевременно протестът на гражданите преминава и към нови форми. Днес сутринта протестиращите блокираха парламента, който обсъждаше вот на недоверие, искан от БСП към кабинета, като проява на гражданско неподчинение беше спряно за малко и електрозахранването на две линии на метрото, а в Царево съдебната палата беше блокирана. Това става на фона на нестихващия гняв на протестиращите и на объркването във властта. В парламента заместник министър-председателят Томислав Дончев каза, че правителството няма да подаде оставка, докато не бъдат скъсани връзките с гражданите, като Георги Кадиев отговори на това с смразяващ списък на скъсаните връзки през последните години. Списък, който той публикува като пост във Фейсбук, ще го чуете след малко. А за да е ясна диагнозата, бившият посланник на Съединените щати в София Джеймс Пардю каза в интервю пред вестник Сега, че демокрацията в България е фалшива, както в Путинова Русия. А вестник Нью Йорк Таймс допълва, че България е пример за упадък на демокрацията. За доказателство, финансовият министър, казах ви, Горанов, в типичния си стил каза, че не виждал основание да си подаде оставка, както и че не разбирал защо бил обвързван с Пеевски. Вероятно липсващите 700 милиона лева от хазартни такси в бюджета и тази снимка на приятелски разговор с ДПС олигарха Пеевски не са достатъчно основание. Към това се прибавя серия от нови гафове на министър-председателя в Брюксел, освен че Меркел му направи публично забележка за начина, по който носи маската си. Българският министър-председател беше демонстративно отбягван от колегите си, като опитваше да компенсира, виждате, незнанието на чужд език с козируване на всеки в Европейския съвет, дори на портиера. Но това не стига. Борисов наля масло върху огъня, като коментира пребиването от полицията в София на протестиращ студент, който учи в Хага. Според Борисов, дядото на момчето бил комунист. Пенсионираният хирург от Сандански не само, че отрече това, но и призова Борисов, ако има морал, да подаде оставка. Освен това, дядото призова и Холандия да защити момчето, защото то учи там. Ще чуете думите на дядото на пребития студент. Същевременно, Борисов и Гешев са основни цели, не само на протестиращите, но са и основни обекти на отрицателните коментари в световните медии. Виждате, Шпигел говори за авторитарен режим в България, а Deutsche Welle за незаконни и скандални действия на прокуратурата, ръководена от Иван Гешев. Ицо Хазарта заяви, че ако прокуратурата иска да запази работата на Гешев, той може да стане пазач на нейния паркинг. Днес прокуратурата поиска заради проблем на регистрация закриването на партията Възраждане, чийто лидер Костадин Костадинов, ако си спомнете, приема да бъде определена тази партия като националистическа, но не и като проруска. Освен това, Костадинов стигна до кметски балотаж във Варна срещу портник от ГЕРБ. Преди малко за денят Татяна Дончева съобщи, че е бил арестуван от полицията в София Минчо Спасов. Знаете, той е бивш председател, депутат от НДСВ и бивш председател на вътрешната комисия на парламента по това време. Освен това, Минчо Спасов е един от организаторите на тези протести. Каква е оценката вашата, господин Бонев, за това, което става в София? Във всички млади, гневни хора на площада аз виждам една възможност да спасим демокрацията, да превъзмогнем прехода и отново да се преборим за европеизацията на нашата държава. Така че трябва да сме на площадите, да протестираме, докато тази шайка не си подаде оставка и не се маха. Не са ли по-силни мутрите? Не, никога. Как ще са по-силни от целия народ? Мой гост е Борис Бонев, общински съветник от Спаси София, който ще каже и защо според него ГЕРБ управлява на инат в София и не приема нито едно от предложенията на опозицията. На фона на снимки на протеста в София ще цитирам този изблик на политически анализ на Любомир Узунов, който се обръща към разочарованите бивши седесари. И така, той пише: следващото поколение е на площада. То е по-интелигентно, по-свободно и с по-широк кръгозор. Вместо да го подкрепи
подкрепите, вие им обяснявате, че сте неуспели и за този ваш неуспех децата ви трябва да се подчиняват на мафията, да изчакат, да понаведат глави, защото нищо хубаво няма да им се случи. Жалки сте, стари сте и животът ви е провал. Не се опитвайте да ги съветвате, казва във Фейсбук Любомир Узунов. Как ще се опита властта да отиграе доцент Инджов тези протести с умаломощаване, с разединяване, с подмяна? Според мен властта ще толерира до определени граници тези протести, за да покаже на света, че ето в България има плурализъм, свобода на мнението и на политическото действие, но същевременно ще атакува основните идеи на протеста и най-вече ще се опита да внуши, че ако протестите продължат дълго време, особено есента, ще се счупи държавата, както каза още в самото начало Бойко Борисов, ще се попречи на приемането на бюджета и протестите ще отворят вратата към социално-икономическата криза, която между другото управляващите не крият, че чука на вратата. Мой гост е доцент Иво Инджов, университетски преподавател. Сега, светкавичен, защото все пак 3 дни не беше денят в ефир, светкавичен прелет над важни уикендни теми в световните и българските медии. По повод срещата на Европейския съвет и култовия кадър на това как Меркел, ето, прави забележка на Борисов, че не спазва правилата за носене на маска. Тази снимка попадна на първа страница на Wall Street Journal. Много от медиите отбелязаха, че именно заради нарушаването на законите и корупцията в България стотици хиляди протестират. Впрочем, основна линия в анализите, както на ТАСС, така и на Frankfurter Allgemeine Zeitung, така и на Шпигел, е, че главният прокурор Гешев прави медийно правосъдие. Действията му за Кристофор Неринг пред Deutsche Welle са освен незаконни, са и скандални според евростандартите. Например, упорството на прокуратурата да не признае, че недопустимо сгреши, като поиска да вкара в затвора шефката, забележете, на фармацевтите, професора Сена Стоименова, заради това, че предупреждаваше, както своите евроколеги, за опасността от липса на лекарството, ако си спомнете, в началото на епидемията. Разследващия сайт Бивол съобщи, че жената, с която живее Иван Гешев, е направила впечатляваща кариера от танцорка на пилон до адвокат, като пътюм е работила за лидер на организирана престъпна група и за фирма на ковачки. Тя се прочуи с имотните врътки, както казва Бивол, за придобиване на рекордно ефтин апартамент от прокурорския свидетел Ваклин. Впрочем, в събота, след като излезе предупреждението на генерал Валери Григоров, че охранителите от Delta Force готвят провокации на протеста, в сайта Frog News излезе интервю с Димитър Спасов от Делта, известен като Митко Каратиста. Интервю, в което той твърди, че не е изпращал гардове на протестите, както и че не иска да каже дали познава бившия следовател Пепи Еврото, който е, знаете, основен персонаж в разследването на антикорупционния фонд за 8-те джуджета, което индиректно това разследване беше подкрепено от посолството на Съединените щати в София. Любопитно е, че Спасов, Митко Каратиста, в интервюто си повтаря едно към едно тезите на прокуратурата и на властта, което вероятно няма нищо общо с това, че той беше назначен за определено време от властта в ръководството на ЧЕС. А иначе, от другите важни теми, за пръв път от 20 години насам има такова блокиране във върха на Европейския съюз. Разговорите в Европейския съвет бяха подновени преди малко, след като 3 дни не бяха достатъчни на държавните и на правителствените ръководители, за да приемат отдавна обещания план с финансова помощ от 750 милиарда евро за преодоляване на последиците от епидемията. Избухнаха с години овладявани противоречия между щурците и мравките, между финансово дисциплинираните северни държави и носещите корупционни петна на на южните държави. Към това се прибави авторитарния уклон на властите в Полша, Унгария, България, плюс корупцията в София. Новия герой на Европа е холандският министър-председател Марк Рюте, който, впрочем, живее все още в купения през студентството му апартамент и често ходи, знаете, на работа с велосипед. Ще чуете коментара по тази изключително важна тема от там, сред там на Кристина Георгиева. Ако си спомнете, в петък
Ви обещах анализ по няколко важни за Балканите теми. Те са обвързани с злополучния опит на Вучич да въведе преди седмица строги ограничителни мерки в Белград. Предизвика протести, които показаха слабостта на авторитарния режим. Това стана на фона на неясното бъдеще на разговорите с Косово при помощта на Вашингтон и на Брюксел. Същевременно виждате в Македония парламентарните избори дадоха преднина на косъм буквално на социалистите на Зоран Заев пред ВМРО ДПМНЕ при нарастващата тежест на албанските партии в новата власт. Затова ще чуете коментара на експерта по Балканите Владимир Владимиров. Две думи за времето сега. Отстъпка напред секунд. Отстъпки без договор, достъпни за всеки. Получаваш автоматична отстъпка за следващия месец. Прилага се за всички електронно подготвени пратки и услуги. За по-големи отстъпки сформирай група Фамилия. Включи до 5 участници и играйте за групова отстъпка. Повече пратки, по-големи отстъпки. Виж повече на ekont.com. Дай 5 и да направим отстъпка напред. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Айнховен, Холандия. С поздрав и към тези, които ни гледате в чужбина, да кажа, че през нощта ще бъде ясно, утре слънчево, дневните температури ще се повишават и ще бъдат между 28 и 33 градуса. В София 28-29 градуса. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach. You can go skiing. Or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise.